Колеги риболовци, добра слука днеска. Това е, скъпи приятели, днешния риболов от река Ангиста. Основно моронажи, от дребни до средни. Един хубав разпер, тук може да го видите. Тлъстичък, голям. Това е, който успяхме да направим днеска. Надявам се следващия път повече. Това е. Добре, сега какво ще правим тази риба? Ще я взимаме ли? Ще я пържим ли? На пушилните. Тая риба на пушилните. Тази риба има едно место и това е реката. И тази седмица без риба ме оставихте. Кира, давай да ще излъчим. Я изкарай това, само искам да Киро, дай ми го това, бе. Това Да. на пушилните. Сложи ми го в едно пликче, моля те, само така. Снимаме само начина. Айде, сега едно съм те снимал. Аре, че ще уморим рибата, Айде. дайте. Чакай. Чай сега. Аре, Айде. фанете го двамата, че аз снимам. Тук колко килограма има горе-долу? Сега няма ви гона, братче. Ей, тази седмица ме оставихте какво, братче? Фритюрника празен вкъщи. Пешо, една риба не ми остави да еба. Чайте сега да ги дайте една глава на такова, една дръжка на кеф. Веднага имаш мило.